За мен е голямо удоволствие да кажа, че гост тази нощ ми е, не знам как да кажа, журналистката или не. Ани Цолова, дами и господа, познавате я от телевизионния ефир. Тя вече отдавна не е в телевизионния ефир. Занимава се с неща, които харесва, изглежда много добре и много усмихната. Ани, как си? Съвсем добре. Извън телевизионния ефир? Не ти си говори. Не ти си говори, разбирате, да. Ще си призная, че кондицията ми не плува в своя води втора част. Но ми изключително... Стига, моля ти се, няма. Така, окей, добре. Знаеш, имам малко такъв несериозен въпрос като начало. Гледах ти Фейсбук страницата, извинявай, къде ги намери тези автобуси, стари камиони, в които сте снимала? Това е като точно в The Last of Us, нали? Точно в The Last of Us. Абсолютно. Къде ги намери човек? Съвсем случайно по работа ходихме да търсим ни терени. Добре. И се оказа, че тук близо до София, навлизане в София на Ботевско градско шосе, това е терен за софтбол. За софтбол? Да. Стрелят се там с тези? Да, където страхотно декорирано, страхотно направено. Беше потресаващо. Нямаше група, като бяхме там. Този стар автобус, който се беше снимал, това беше потресаващо. Между другото, страхотно една стара сграда, защото има и вътрешни помещения, където може да и там се криеш, да играеш, да стреляш, да. Има и отвън невероятно място. Аз много добре се почувствах там. Не. Оръжията са нещо, което истински ме плаши. И аз съм такава ужасен пацифист. Изключително некомфортно се чувствам, дори когато трябва да говоря за оръжие. Опити да го кажеш в ефира в Америка, кажи това нещо. Сигурно какво не е нещо политкоректно или какво... Не в Америка, нали знаеш, че това е някаква религия? Добре знам и така и политическото измерение на този казус също е сериозно, но няма значение в хода на нашия разговор, но да. Ето, това е. Ани, липсата на телевизионен ефир е страшно добре ти се отразила. Комплименти за тебе. Изглеждаш по-спокоен човек някак си. Кажи ми как се чувстваш. И преди ефира си говорихме и аз искрено ти отговорих тогава, сега ще го направя по същия начин. Наслаждавам се на това да мога да вземам решение сама, да не се съобразявам с други чужди идеи. Наслаждавам се да си изграждам бранда, как прозвуча. Много е добре, между другото, сайтът е супер, браво. И се наслаждавам това, че общувам всеки ден с различни хора. Сигурно и други хора са го казвали и сигурно и други хора са го изпитвали. Сигурно сте така. Обаче откритието, колко много учиш докато преподаваш, за мен е нещо ново. Да, част от твоето занимание е да преподаваш ораторски умения, презентационни умения, да работиш с колективи от корпоративни клиенти. Да. Но научаваш много това. То е 100% от моите занимания са това. Правиш и видеа, моля ти. Правя и видеа, да. Това е много рядко. Всъщност да, доста рядко правя видеа. Добре се получава. И пак работя с колеги, които са напуснали телевизиите и те също са на този свободен пазар. Вземаме си сами творчески решения. Да, видеа също. Но наслаждението да преподаваш, от обратната връзка, от моментите на прозрение, докато преподавам, откривам някакви буквално теоретични постановки за нещата, които преподавам. Страхотно. Ти идваш от корпоративна култура и сега пак си в корпоративната култура, само че от другата страна. Да. Странно ли ти да наблюдаваш хората, които работят в корпорациите? Има ли прилика между това, че ти беше в BTV в Нова, като корпорации, сега тези хора, които работят в други фирми, има ли такава прилика на поведението между? Нюзрум като такъв, по никакъв начин не може да се сравни с това, което е в корпоративния свят. Даже той имаше и такава закачка между администрацията и хората, които работят примерно в BTV. И ние... Новинарите. Даже имаше един колега, който казваше, ние в мината. Ужас просто. Това отношение, както и да. Но както се казва, не с любов съм си вършила работата като журналист и сега си я върша с любов. Ти сам знаеш, толкова не ти гори отвътре, няма как. Има ли бив журналист? Не мисля. Не мислиш? Не мисля, че има бивш журналист, защото и до ден днешен аз продължавам да консумирам новини, информация през призмата на критичното мислене, чета статии, гледам
телевизии, репортажи, гледам интервюта, слушам интервюта и... Пиърс Морган. Не мога да стана слушател или зрител. През цялото време, ако реша да се задълбая, ставам нещо друго. Пиърс Морган каза за себе си, че той е джанки, как се казва на български, зависим, като наркозависим, но от новините. Той е нюз джанки. Каза го за себе си. Той много рядко чете друго, освен новини, които непрекъснато, ако може 26 часа в денонощието, ще чете. И ти ли си така? Не. Аз имам няколко източника, на които влизам по няколко пъти на ден. Ако съм в целодневно обучение, което се случва доста често, ги наваксвам вечер. Ужасно, или рано сутрин. Ужасно. Да. Но имам нужда от това да ги наваксвам и да видя какво е станало. Но професията ми на журналист, толкова много години и толкова много интензивен живот, ежедневно в новините, в новинарския поток, ме научил много бързо да погледна заглавието, да прочета статията, да сметна какво е станало и да нямам нужда от още и още и още. Много ти лесно между редовете да четеш. Между редовете, то е много, между другото, проблемно е журналиста да чете между редовете. Практикуващия журналист. За България ли говориш? Между редовете не е много здравословно, така се каже. Това ще говорим, да, няма лошо. Но да, не мога да се откъсна напълно. Имам нужда от тази информация. Искам да знам какво се случва. Понякога си казвам, защо знам какво се случва? То знанието боли. Не искам да знам. Не искам да виждам това, което виждам. Не искам да чета между редовете. Защото някога е по-добре си живееш някакъв балон. Няма как да не засегне медийната среда в България. Идваш от такава, извън нея си в момента, може да я погледнеш отстрани. И ние извън ефир си казахме и си говорихме, че всъщност ти каза извън ефир, че още липсват неща да се направи нормална медийна среда в България. Така ли е? Защо е така? Защо някои хора остават впечатлението, че медийната среда в България е нормална, а хората вътре в нея казват, тя е тотално ненормална? Публиката, зрителите, слушателите, читателите няма как да бъдат обвинени за това, че не виждат и не усещат всичко, което се случва в медиите. Да, но знаят кои медии на кого са, примерно. Може би знаят, може би не знаят. За съжаление, това и всички световни статистики го показват. Ние българите, сме най-ниско медийно грамотни. И в Европейския съюз говориш обаче. В Европейския съюз, да. В Европейския съюз. Даже мисля и в континента Европа. Да, може би. Добре. Ако изключим Беларус, може би. Да. Сега тук в момента влизам в някакъв детайл. Няма в Европейския съюз, но така ли, че ние имаме изключително ниска медийна грамотност, казвам ние българите. И това е и грях на мейнстрим медиите, защото, например, избухна войната, Русия нападна Украйна. Какво направиха големите обществени европейски медии? Аз съм почитател на тези медии. BBC. Обществените медии. Да. Какво направиха? Веднага започнаха да правят рубрики и предавания, с които да се борят с тази изострена дезинформация. Първия месец след атаката на Русия 10 пъти повече дезинформация и фалшиви новини с адрес Русия от Русия започнаха да нападат и да заливат Европа. И интернет, да. И интернет, разбира се, да. Говоря за всякакви източници, за всякакви средства, за всякакви канали. Но основно, социалните мрежи, социалните медии. Как реагираха големите европейски медии? Започнаха да създават такива рубрики, да правят предавания, в които да факт-чекват на ежедневна база. Тази дума е много интересна, нали? Да проверяват фактите, дали са такива лица. Да. Точно така. Това е много трудна работа, изисква екипи, изисква подготвени хора. Спомням си, че по време на предизборни кампании през годините сме искали да създадем такива екипи в едни такива, как да кажа, по-розови времена. Да, добре. Розови може би не е точният цвят, но да кажем по-светлите времена за българските медии. По време на предизборна кампания, разбира се, че тогава надаването, надлъгването на пълни обороти. Много пара излиза от надлъгването. Трудно се правят такива екипи, трудно се обучават такива хора.
А и може би никой не иска това да се случи. И какво правех аз? Знам, че ще направя интервю с еди кой си политик. Разбира се подготвям сериозно и започвам да видя всичко, което е изговорил той през последните месеци, знаейки, че съм информирана, но все така, буквално, фактологично да проверя. Виждам 2-3 лъжи от нещата, които са изговорени от въпросния политик. Говорим за откровени лъжи, говорим. Говорим за откровени лъжи, да. Добре. Или внушения. Добре. Или лъжовни твърдения. Лъжи. Айде така, кратко да го кажем. Да. Проверявам и правя тази проверка на фактите. И това е част от моята подготовка. Затова влизах в ефира с едно дебело тесте. Нали? До вечер късно си пишех, подготвях се, сутрин си го принтирам и влизам. Въпроса, в скоби аргументите за въпроса ми, евентуално ако чуя лъжата, как да отговоря. Но много често се случва в ефир да лъжат и аз не мога в този момент да се изключа от разговора и да тръгна да проверявам нещо, което не съм сигурна във факта, който ще сложа като контраргумент. Защо ти го казвам това нещо? Защото това изисква ресурс, знания и опитни журналисти. Това, съжаление, не се прави. Това е заради образователната ни система, заради натиск от политиците, заради кое? И заради всичко това. Това е едната посока, само да си довърша мисълта. Какво направиха големите медии? Това направих. Другото, което защо не се получават нещата в медиите? Да, цензура. Нарича се цензура. Това не е неофициалната цензура. Не да бъдем политически коректни, а да ни цензурират просто интересите на собствениците и на политиците. Да, говорено е, разказвано е. И мои колеги, които също са извън големите медии, са го разказвали. Да, притеснението от това да не ти се случи нещо, да не напишат някоя глупост измислица за тебе. Ма те с тебе писаха. Да те заплашат. Ти имаше къщи, беше много богата, сестра имаше, нали, смисъл, в кавички. Да, така е. Така е, това е подход, когато са недоволни лъвовете, когато си ги настъпил под опашката с някой неудобен въпрос или неудобна тема, която си е разработил и развил в предаването, започва един залп от публикации в така наречените жълти, някои ги наричат кафяви медии. Тези публикации с обидни думи, квалификации, откровени лъжи. Те се мултиплицират и се разпръскват по едни други безименни сайтове. И социални мрежи с безименни юзери. Да. Така че това е едно от наказанията. Не е приятно, но аз знаех, че като видя 5 такива публикации след предаване, явно съм си свършила работата. Това е единият начин да бъдат притеснявани журналистите. Има, разбира се, и други такива начини. И аз не искам да съдя никого и няма да съдя никого и в този разговор. Но журналистите се притесняват. А другата категория, която можем да срещнем, е, че просто има журналисти, които не знаят за какво става въпрос, не знаят в какво участват. Да, в безметежно. Нямат представа. Да, безметежно. Не знаят какво не знаят за това, което работят. Лайфстайл предавания, виж колко е лесно. Не само, не го говоря за публицистика и за новини. Да. Иначе лайфстайл предавания, нека да си ги има. Каза в една твоя лекция, че ти е била интересна документаристиката. Би ли се занимавала с документаристика? И каква документаристика? Или публицистика? Задълбочена публицистика. Да. Обаче, ако ми зададеш въпроса, бих ли се върнала в телевизията? Не говори за това. Бих ли се занимавала с... Да, дори да ги пуснеш в YouTube, ако трябва. В смисъл... Не. Си речиш да правиш публицистика, която да захапе масите. Не, съвсем не. Дадох си сметка, че мен не ми се занимава с това вече. На такъв етап съм, на такъв период съм. Да. Си речиш всяко зло с добро, както си казахме извън ефир. Чувствам се любопитно ми е, интересно ми е, чувствам се пълноценна, врея кипя в това, което правя в момента и не ми се занимава с нищо друго.
Загърби медията. Аз не те карам, Боже опази, не те карам да се връщаш към медиите. Не. Радвам се, че в момента се чувстваш добре, че медиите са за тебе и че откриваш, че живота е добър. Както се казва, ние наистина сме си взаимно несимпатични с това е много хубав лав. телевизии, защото нито те проявяват интерес към мен, нито аз проявявам интерес към тях. Аз смятам, че човек един момент трябва да бъде, както каза моята съпруга, трябва да бъде себе си. И ако бъдеш себе си, ще бъдеш най-доволен, най-спокоен, ще спиш спокойно. И ти си себе си. Да, всяко зло за добро, може би, но това не отменя факта това, какво се случва в българските медии. За това ще си поговорим с малко, няма да го забравим. Малко музика, дами и господа.